Здравейте! Знаеш ли колко глупости върши човек, тласкан от чувството, че се нуждае от поддръжници и от съмишленици? Да, сигурно си мислиш, че това е нещо нормално за всички нас, които живеем все пак в едно общество, в което живеят и други хора. И че чувството ни за принадлежност всъщност ни тласка именно към това да търсим съмишленици, поддръжници, хора, които ни подкрепят, които споделят нашите възгледи, нашите убеждения, нашите идеи. До един момент всичко това е окей. От един момент нататък обаче, ако ти наистина желаеш да развиваш себе си, да ставаш по-добър като личност, като духовно същество, да постигаш повече, да разкриваш повече от своите вътрешни възможности, от своите природни, ресурси, не в смисъл на интелектуални, а в смисъл на по-скоро на човешки. Ако ти искаш да изследваш истинските си граници, там докъдето обикновеният поглед не стига, то тогава ще разбереш, че едни от най-ценните мигове, които имаш, най-често губиш, тласкан именно от това желание за съпричастност, за чувството да бъдеш разбран, чувството да бъдеш приет и чувството в крайна сметка да бъдеш признат за член на, на някаква общност, независимо каква е тя. Сега ще ти обясня какво имам предвид. Понякога сутрин, когато ходя да тичам и понякога ходя в една градинка, където има фитнес уреди на открито, много уважавам фитнесите на открито, там виждам една групичка жени, 3 или 4 жени, които са излезли да спортуват заедно. Какво мислиш, че излиза от това намерение, иначе супер намерение да спортуват? Нищо не излиза. Абсолютно нищо. Когато излезеш с други хора, за да правиш нещо, което теб те развива, както спорта и тренировките наистина те развиват, и то не е само физически. Те те развиват по много начини, но това е една по-различна тема. Когато излезеш да правиш нещо толкова хубаво за себе си и ако ти имаш нуждата да се оградиш от съмишленици в това нещо, защото много често чувам клиенти и познати да ми казват: ох, аз много искам да отида там, примерно да тичам или да ида на фитнес, ама няма с кого да отида. Трябва да отида сама. Ох, не ми се ходи сама там. Сега да имаше с кого да отида, непременно щях да отида там да спортувам и въобще да се погрижа за себе си. Това го слушам много често. Та какво правиха жените, които бяха излезли да спортуват? Дали те спортуваха? Да, качваха се от уред на уред. През цялото време те си говореха. Обсъждаха си разни неща. Същите тези обичайни неща, за които ще си говорят и когато седнат на кафе или на пейката или въобще когато се чуят по телефона. Същите тези неща. Затова искам да ти кажа, не губи безценните си мигове по този начин. Никога не позволявай тези безценни мигове, до които ти си стигнал след огромно усилие на волята понякога. Тоест ти си минал през един такъв път на съмнения, на трудности, да работя ли над себе си, да вървя ли натам, да прилагам ли тези практики. Тук не говорим само за спорт и за тренировки. Не прави, не се поддавай на заблудата да мислиш, че ти е необходима компания или че са ти необходими съмишленици в
в тази ситуация, по този път. Единственото, което ти е необходимо, е твоето решение да направиш живота си прекрасен. Това е единственото, което на теб ти е необходимо. Защото за да направиш живота си прекрасен, ще трябва да се научиш да слушаш най-първо и предимно себе си. И после всички останали странични шумове, независимо какви са те. В края на месец юли предстои един наистина уникален семинар, който ще провеждам в ски парк Картала, който се намира съвсем близо до Благоевград. Ски парк Картала се намира на ски пистата, съвсем близо до входа на Национален парк Рила. Ще правя благодат за душата, ума и тялото. И там наистина в това енергийно презареждане, както съм го нарекла, съм включила такива енергийни практики, които ще ти помогнат буквално за 2 дни да центрираш собствената си енергия, да се научиш как да я запазваш, да я съхраняваш винаги центрирана и да не допускаш тези безценни мигове от твоя живот просто така да отлитат от теб, защото те никога няма да се върнат. Ако ти не ги запълниш с една наистина сериозна и плодотворна, най-вече полезна работа над себе си и над собственото си развитие, то това ще означава, че ти си ги пропуснал безвъзвратно. Никога повече ти няма да ги имаш на разположение, никога повече. Благодат за душата, ума и тялото означава пълен баланс на ума, на душата и на тялото. След като направих наистина много обучения, много семинари, в които така давах знания за това как човек да постига физически комфорт, как да се грижи за своето здраве с помощта на суджок или с помощта на своето подсъзнание. Няма значение как. След като направих наистина десетки обучения за това как човек да постига своя емоционален комфорт, използвайки техники за работа с ума, как да се опита да чуе шепота на своята душа, използвайки силата на твоето подсъзнание. Сега реших да събера всичко това в едно енергийно презареждане, за да мога да съм ви полезна по един още по-пълен начин, за да можете да изживеете пълнотата, която всички вие заслужавате. Не е достатъчно да постигнем хармония в своите умове, не е достатъчно да постигнем идеалното здраве в своите тела. Необходимо е да можем да съберем всичко това заедно, защото това състояние на всичко това заедно просто се нарича благодат. Аз вярвам, че вие ще усетите. Ще има 2 нови за моето обучение модули. Единият са семейните констелации, които ще прави Милена Ходжева. Прочетете подробности за тях. Вярвам, че това е един метод, който може наистина много да ви помогне, за да изчистим онези родови канали, по които към нас тече енергия с определено качество. Дали ще е с плюс или с минус, ние не винаги знаем това. Но семейните констелации предлагат една сравнително проста техника за изчистване на тези канали, от която може би се струва да се възползваме. И другият модул, изключително интересен, това е модулът Песента на душата. Това е авторска музика с извънредно силни послания като текстове и като мелодии, която музиката въздейства на съвсем друго ниво. Вярвам, че не откривам топлата вода, като ви го казвам. Вие знаете това, но специално тази музика, която аз съм подбрала за нашия семинар, тя наистина е изключително въздействаща, защото ние няма да бъдем просто слушатели на тази музика, ние ще я преживеем. И то от началото до края на нашата среща. И още много други интересни практики, като цигун, като определен начин на дишане, който обаче е съчетан с едно съзнателно въздействие върху
потока на жизнената енергия в нас. Едни такива разходки в Национален парк Рила, които ще ни доближат още повече до баланса, до хармонията. Там съм предвидила също да имаме енергийни упражнения. Едно такова упражнение се нарича разтваряне. В него ние ще се научим да интегрираме енергиите на природата в себе си, защото ние сме част от тези енергии. Просто, мили мои, не използваме тези неща, до които имаме достъп и които всъщност са на по-малко от една ръка разстояние, т.е. вътре в нас. Това е истината. Тъжна или весела, радостна или не, но това е истината. Искам да ви науча да използвате своите ресурси, поне да започнете да правите това, за да можете напълно да преобразите своето съществуване, своя живот. Напълно в нашите възможности е да постигнем наистина благодат, за да изживеем пълнотата на този живот. Ще ви очаквам с радост. От вас зависи дали ще имате желание да направите тази крачка към себе си. Аз ще бъда там, ще ви очаквам с радост за това наистина изумително преживяване, което вярвам, че ни очаква. Сега ви казвам довиждане. Пишете ми в коментари, ако имате въпроси. Ако искате да споделите нещо. Благодаря ви, че сме заедно. Благодаря ви, че сте тук, че сте събудени, че искате да се развивате, че искате да израствате. Благодаря ви, че мислите в тази посока, как да напредвате, как да ставате още по-добри, как да имате повече пълнота в своя живот, как да разкриете в по-пълна степен самите себе си. Сигурна съм, че е така. Щом гледате моите видеа, благодаря ви от сърце. До скоро, до нови срещи!